мършо, бе, мършо, няма да се обясняш. Гиви смота мама ти да е бе мършо. Ето къде твори с количката. Е така та бабка, че е схиля. Е така напрочи убием копеле. Тос къде е тръгнал, бе? Тос къде е тръгнал, бе? Тос педрас къде е тръгнал, мама ти ще има мърша, бе. Копеле, кажи, бе. Нещастник долен ще има намрал мърша. Тя вала на бабите за големата ухвърт на пръче, пръсна, ще мърфът на преди панда, потом мърче, мърфът на пръче, мърфът на пръче, копеле, на пръче, Тос кой се направи? Ох, та бабка колко хубава вижте се. Нева бабката ти дева. Къде си тръгнал ти, копеле? Щастник ще тая чанта мърш. Мале Хитлер мина. Не ева черната ти чернилка, къде ева? Майка ти не ева, копеле, нещастно с колело ми тръгна тук да се разграва, копеле, не мърда се разграваш, копеле, ти върна, ти напрече, копеле, веднал съм бълът, се гледа, мърш. Къде си тръгнал? Ей, мършо. Баба ти лети като мърша, че е фанец за да бъде напред, че правим като джина да бъде. Чули бе, мършо. Той пас цигарата, дева рафляка ти дева, майка ти дева, копеле. Аз съм краля, бе. Вие сте тук всичките моите стражи. Вие сте ми стражи, аз съм краля, мърши. Мърши, аз съм краля, вие сте мършите тук, бе. Как ми пада тая на колене, виж я. Дева копелето ти. Това пък къде е тръгнал, че му спъна един крак и са в устата, бе. А? Къде е тръгнал това? На колене, бе, копелето!